Здрасти. Здрасти. Как беше състезанието? Добре беше. С изключение на вчера, той беше малко по-леко. Малко гуми пукахме. Скоро си постоянно прискачаха. Се наложи да чакам един човек за инструменти. И уж ги оправихме, пак продължиха да прискачат. Имал си доста проблеми. Да. А иначе маркировката губи ли се? Не. Малко завой, че изтървах. И хората се блъскаха в мене чак. Като цяло впечатление от това мероприятие? Харесва ми бая. То ти си ходил на много състезания, това като цяло? Няма тази година много почувах, не съм тренирал. Другата година малко повече тренираме. За по-добро представяне? Да. Добре. Тоест да разбирам, че като цяло нашето мероприятие ти харесва тук? Харесва ми. С изключение на вчера малко тежко беше. Да. Тоест, може би, като предложение даваш да е по-къс маршрут, или? Като съм тренирал, сигурно няма да ми тежи, ама... Просто вчера ти дотежа малко. Да. Добре, благодаря. Чао. Чао.